Хора, тук има сега слаби честове, но има и един годен чест. Ще ги отваряме и вие си викате, защо Криси Костов не е качвал клип от... Ето защо, вижте. Значи, три силвър честа. Един... Къвто е... Golden Chest. И тук имаме Free Chest, последния. Да отворим Free Chest. Hawk Rider. Добре. Gold. Arrows. О, Fireball! Супер! Нещо интересно. Gold Minions, Arrows, Archers, Goblin Hut. И хора, видяхте ли? Готин чест опенинг се получи. Само че е слаби честове, но скоро. Мисля, че след този годен чест, който ще го отворя зад камерата. Май ще има супер меджикъл чест. За втора вена. Аз съм гледай такъв съм слаб, обаче. Айде да си купа Fireball. Че съм и в дека и... Събирам за левел 7, което е доста силно. Дракона ми е левел 7. О, също да ви кажеш, че балона ми стана левел 7. Познайте от какво? От турнамента. Еми, да. Това е много-много жалко, че може да се присъединя. I free join. Представете си, и Слави на кой е към това? Гоблин? Дай драфт чалендж! Хайде де! Само на драфт чалендж-та никога не съм играл. И е интересно си. Тие спир гоблини, айде да ми дадат поне малко експириенс за седмо ниво и да стане 8 и да ги трепем. Добре, сега. Кой мога да подобрям? Три карти ми. Ще ги подобра. Hawk Rider level 7. Доста хубаво. Колко е експириенс? Това е експириенс. Сега ще стане 500. Абе, дигам левел. Изхарчих си парите. Това, че имам 99 джема. С които ще си ги харча разумно. Не, няма да му давам на той. Никога няма да му дам. Така, хора. Сега ли я да видим кой катил клип. Значи сега, хора. Къща на дърво. С канибали. Може и да се подавам. Чао, хора! Надявам се това видео да ви е харесало. И отдавайте по един лайк. Абонирайте се за моя канал. Чао!